Здравейте всички от мене, аз съм Мистер Райдер Хиро, може аз съм точно и днес с мен е Георги Здрасти. и... Здрасти! И понеже той може да му намерите линка, ще го поставям в повече информация. Може да му направите subscribe, понеже той записал няколко геймплея на Dead Space 3, може да го гледате. И днеска, понеже принесох си компа и сега ми работи всичко перфектно. Тук са... Още съм в първоначална на играта и... Понеже играта ми тръгва добре без записването, но с записването пак тръгва добре, ама не с 60 FPS. Някъде над... Някъде над 30 FPS, но с 60 е по-бързо, но нищо. Сега тук ще убием един, понеже да не ни хванат. И сега, както гледате тук, ще вземем интервю бит. Ето тук включихме нещо. Някакви итеми вече съм събрал. Сега нагоре ще се кача, докато никой да не ни хване нагоре. Сега правя глайд. Сега там ще ходя на едно място. Първо трябва да се хвана на същото, за да мога да се хвана и на другия. Даже никой да не ни хване. Ти от началото на играта ли си или? Не. Не в началото, ма кажи и това. Ма кажи, че съм малко по средата. Само прави едно. Горе-долу... До кой чаптър си? Още съм на първия. Още съм на първата игра, иначе... Сега тук ще натискам Хикс, поне да видя кой има там, кой няма там. Ай го е, намерихме го. Така. Само прави едно глайд кик. И съм готов. Само понеже на тази игра не разбирам много, ще трябва да използвам мап. Че видя къде трябва да ходя надолу. Его е и другия, сега ще го фана. Трябва сега ще ходя да се видя с него. Не. Намерихме един човек тук и пише Dead End. Това е Джокера. Сега трябва тук да бия някакви мънички. Да събирам повече точки. Те мъничките зъбчета. Извинявайте, че играта е без звук, понеже не става. Като играта има звук, не става, както говорям веднъж, но... Тук вратата е заключена, сега ще трябва да хора на... Аха, намерихме друг. Направихме един. Захване. He's bad. Свързан. И там почва да ме се едно. Значи се кажа за тези скелети. Значи тук трябва да видя откъде се отваря вратата, понеже играта не е толкова лесна. Джоги. Аха. Добре, сега ще трябва да убием един. Не. Значи направих грешка. Да, направих си грешката. Така, фанах се на там. Те пак ме фанаха. Сигурно ще загубя чаптъра. Или не се знае. Да. Добре се знае. Не, всъщност.
Ще видя сега какво ще се получи с мене. Да. Понеже за тази игра за първи път я играя и заради това иначе умрях. Извинявайте за не толкова добре геймплея, но както гледате, че играта малко си е трудна. Тук ще я повтарям отново. Тук ще трябва малко да я повтарям, иначе извинявайте много. Иначе нашия другия приятел Мартин го няма, иначе може пак да го направите subscribe, понеже той записва няколко геймплея на Майнкрафт. И само е това. Че мисля другата игра да запиша тая Sleeping Dogs на второто геймплей след като убия човека. Иначе тук само за тестване на играта как върви, като записвам как върви играта, иначе не е заради нещо друго, ама но да не се излагам този път. Не. Пак ли умря? Да. Не. Всъщност не. Аре бе, убий го бе. Да, някакъв бос ли си, какво? Не, ма тук има нещо, място, дето става много трудно и сега съм на малък кръв. Че много ми е гаден геймплея, трябваше понеже малко да съм по-добре. Не, ето сега тук. Сега тук 3 човека, там където стигнах и умрях. Сега да на този път да не се излагам. Сега ще видя те хората докъде ще ходят на кое място, понеже трябва да ги хвана. Поне единия да хвана без никой да ме види. И както гледате, него е. А трябва първо да го хвана. Така. Сега е тук ще го убия. Сега е така нагоре му давам. Поне да не ме види. Че като ме види, ще ме убие. Ето сега всички се събраха на едно място. 2. Едва ли ще мога да успея. Сега третия. Сега правя един глайд кик. Така, тук сега го убих. Аха, добре, хубаво. Сега ще ги убия и двамата, няма проблем. Добре, сега да научате да успея. Не да не се излагам. Па си бъга тук, нещо стана, не се е видял. Ти бък ще кажеш, че... Ама все пак успях да ги убия. Сега трябва да използвам някакъв алкохол. Трябва да видя някой дали е жив или е умрял. Всички са умряли. Какво мислиш? Да, сега тук майче трябва да го спася. Как е така стоя с отворена трекърна. Само че тук трябва да видя какво става. Can you hear me, Batman?
моменти тук трябва да видя сега какво да направя, понеже не разбирам под много тази игра. Сега тук трябва да отворя мапа. Аха, това е да се измени.